един от най-лошите съвети, които съм получавал някога е: не се сравнявай с другите, което е толкова умно, понеже просто това е най-бързият начин да загубиш в живота. В смисъл, мозъка работи изцяло и само на база сравнение. Ти дори не можеш да сравниш, не можеш да различиш доброто и лошото, ако не го сравниш. Например, как ще разбереш, че една ябълка е сладка и хубава, ако никога не си опитвал горчива и гадна? Цялата ни представа за света и това, което ни заобикаля, е единствено и само на база сравнение. И също за живота като цяло. Да кажем, ако бях 140 кг на 28, живейки с нашите, не бих имал абсолютно никакви проблеми, ако не съществуваха обществени норми, например. И точно, човек се сравнява с обществената норма и преценява къде е в обществото. И това го кара да се чувства или добре, или зле. В смисъл, зависи, нали? Но не виждам по какъв начин е добре за теб това да не се сравняваш. В смисъл, нали, не знам защо в днешно време се промотира все едно, че това е зле за менталното ти здраве и подобни неща, и това, че те напряга и че ти доставя допълнително притеснение все едно върху раменете. Да, това е абсолютно нормално. В смисъл, цялата ни човешка цивилизация е изградена на конкуренция. Ти като се сравняваш с някой и примерно виж някой, който е 10 пъти по-напред от теб в живота, много ясно, че ще се депресираш и ще стане много гадно, но в същото време точно това ще те мотивира и ще те нахъса да буташ повече и по-бързо. Мисля, елементарно е, това всеки го знае, което го говоря в момента, но в същото време не знам защо толкова много хора виждат това да се сравняваш с някой друг като нещо лошо. Буквално затова правя това видео, понеже вчера си говорих с един приятел и бях като да, се сравнявам постоянно с хората. Той беше като човек, това е лошо, това е много нездравословно да се сравняваш с другите. И не е вярно. Поне според мен не е вярно. Нали, това не гледай паничката на другия. В смисъл, самата поговорка идва, по-скоро гледай собствената си паничка. Самата поговорка идва от това, че, нали, все едно да не се вманиачаваш в животите на другите, до толкова, че да забравиш себе си. Но абсолютно не означава това да отричаш конкуренцията около тебе и просто си действаш сам. Това по никакъв начин не би било ефективно. Понеже конкуренцията, освен че, нали, те нахъсва да правиш повече като цяло, тя ти дава една много голяма перспектива. Примерно, имало неща, които съм смятал за в буквалния смисъл невъзможни, докато не ги проверя и не видя, примерно, че някой го е направил. Или някой е направил 3 пъти повече от това, което съм смятал за невъзможно. И това, като го разбера, се пробвам да направя същото нещо и много по-лесно надминавам рекорда си. Понеже много от нещата, които ме спират и като цяло спират хората, са ментални концепции за лимит. Така, както казах, примерно, ако бях дебел, една от най-добрите ми мотивации би била това да излизам с някой с хубаво тяло, с някой с перфектно тяло, понеже от първа ръка ще виждаш, примерно, разликата между отношението на хората и уважението, което имат към този човек, и после, нали, ще сравниш всички тези бонуси на човека, който има това прекрасно тяло, и ще контрастираш с всички твои минуси, които ти имаш като си дебел. И това ще създаде толкова голям дисонанс, че ще те накара да предприемеш някакви мерки. И точно това прави конкуренцията. И е уникална. В смисъл, това е наистина най-големия мотиватор, един от най-здравословните мотиватори, според мен. И абсолютно не разбирам защо хората са против това цялото нещо. Не знам. Може би за да се предпазят от самата болка, че са назад в живота. Не знам. Горе-долу е това. Като цяло трябва да свикне малко по-добре да си структурира мислите, понеже са ми леко разбъркани. Но да, човек трябва да се сравнява с другите. Това е едно от най-добрите неща. И постоянно се сравнявам с хората и не знам, харесва ми. Особено като ги надмина. Това звучи много филмирано цялото нещо, но реално е така. И да.